Здравейте на всички, аз съм No Thanks и добре дошли в първият епизод на инди хорор игричката Mirror Forge. Не знам колко от вас си спомнят, но преди време бях играл демото на тази игричка. Демо ли беше, Early Access ли беше, Alpha ли беше, какво беше, нямам спомен. Но си спомням, че играта беше така повлияна от Silent Hill, такъв тип игрички. Но вместо да го мислиме много от какъв тип игрички е повлияна, вземете по един чифт гащи, настанете се удобно и да видим за какво става въпрос в цялата пълна игра. Дали ще има смяна на гащи, дали ще бъде готина. Все по-готини стават инди игричките. It's always the same dream. Blinding light. A cold. I'm reaching. Clawing towards hope. Towards oblivion. Това добре започва за инди игра, не мислите ли? Spiked thunder drove straight through my palm. My heart keeps beating. I stumble. Grasp out in delirium. Then, black. I dream about my mistakes. About the life I destroyed. All I have left is my scar. To remind me of the things I've done. Full star, man. Just another day in. One day at a time. You got this. Even 2 years after the accident, I'm still getting these migraines. Feels like someone's trying to claw right into my skull. I think I left my painkillers in the nightstand. Много съмнително осветление. Искам някакви... Ей, много як голос, бе. Интересна истината, игричката изглежда много добре. Тук ли са му пенкиларите? А, трябва ни е ключ. Мале, той има дистанционно тук. Брат, много е тъмно, бе. Аз нищо не виждам. My sci-fi horror classics. Тук имаше някак сякаш нещо, което можем да питнем. Thank you, Archita. Not perfect. Това ли не е хил? Good enough to get me through the next few hours. Thank you. Добре. А ние можем ли да излезем? Is that my landline? I'd forgotten I even had it connected. Какъв то телефон в банята? Откъде си чул този телефон? Ало, майко! Hello. Happy birthday! Ние рождениците ли сме? Good morning to you too, Dale. Да, някакъв наш познател. Why are you calling my landline? Наш познател, наш приятел. Not anymore. Hey, you may have lost your license, but you've got a gift, man. Fixing knees and backs is easy. It's me I don't know how to fix. Oh, Jesus. How long have you kept that one in your back pocket? Dale, you're right. I'm not feeling any better sitting here. I'll swing by the ranch tonight, yeah? And thanks. I'd forgotten my amnesiaversary was coming up. Amnesiaversary. Аз очаквах някакъв крипи разговор. Брат, кой идва в то дъжд? Какъв то папагал там? Всичко наред ли е? I could swear I've seen this symbol somewhere before. Who could have sent this? Значи ще трябва да дигнем Brightness Brothers, защото аз нищо не виждам. Какво е това? Някаква флашка и някакво писмо? Я чекайте само. И така, примерно. Това е малко...
Имаме някаква флашка, взимаме и... Вие не мога да почетете там, че не сме. Томас, I know, you're separate, but you're still... Получаваме някакво от... бившата ни жена. Добре, да видим какво получаваме. Къде да я цъкнем тази флашка? Къде ни е комп? Тук нямаме комп. Кенеф сигурно също не. Бати, какви стия лампи толкова тегави? Искам всичко за свети зверски. Висти снимки супер на пръв поглед готини, но също време странни. Тук ми е лаптоп. Имаме и някакво портмоненце. Старото ми портмоненце. Добре, да сложим камерата горе в ляво. Нищо не е цикъл. Is the camera working? All right, looks like it. Само на мен ли ми изглежда като шака Resident Evil, всъщност се Good evening. I'm Jill Lane reporting for AOC News Live from Devil's Womb Canyon. Breaking news as authorities report that three buses full of students have disappeared without a trace. The school group was returning from their annual class trip to Camp Watonic with Karen. Shit. Is everything just breaking today? I think I still have one of my old work computers in the storage closet. Сега вече трябва да отиваме в сторидж. Но за там не трябваше... Не, всъщност не ни е казал, че не трябва ключ. Брат, как да влезем тук, бе? О, добре, ето как. Е, майко, любимия ми фенер. Не мога да гри там. Но това ще ни трябва. Кой говори, изроди мръсни? Некво момиченце ми шепнеше. Аз тук не мога да си... Аз не мога да си впана кашона. Май ще трябва да си фана и сатъра. Това беше това, бе? Това... Какво са тук, братя мой? Къде сме, бе? Добре, чакай сега. Стой тук. Тук е някакъв асансьор ли е това или просто някакъв мозък има там? И каква е так? Какви опияти се употребяват от разработчиците на тази игра? Да, и сега естествено вратата е затворена. Край. Някакво огледало, някакви супер рандом мозъци, черва. Какво става тук? И какви са... И какви са тия звуци, бе, брат? И някакви клетки тук. И някакви парчета от мозъка. Ама приберете си мозъка, бе! Някой има ли нещо остро да боцне? А! Това какво си? Какво е това тук? Митачи ти ли си, бе? Какво прави ми така тук? Си ми тая лефа, бе, ми так. Не се стискай, бе, брат. Добре, каква е тая игра, бе, бе? Ние какво направихме? Аз не си спомням почти нищо от демото, често казвам. Но... психопатско става тук. О, тук имаме някаква бележчица. The electronic door closed before I could reach it. I'll need to grab the key I left in the storage room and proceed. Добре. Нихуво.
Ще вземе ключа. Ма ние в момента сме в този вторичен рум, бе. Чада мой. А това... Знам, защото тоя надпис трябваше 10 минути да спи. Кой говори, бе, Лело? Некво, некво деменично ми е. Ето го ключа. Мистер Джеймс Смит, Chief Dimensional Physicist, Project Mirror Forge. To say the initial results of the Forge's activation were unexpected would be an understatement along the lines of calling penicillin just... Добре. Енергия не е профанд so much more. Добре, пак някакви експерименти, някакви тежки схеми. Тук очаквах някой да се появи между другото. Да тресне някой по прозорец. Това е тази жълта жица, бе. Какво пише тука? I feel cold, angry, alone, forever, twitching. В тази игра имам чувство, че просто са взели някакви рандом неща. Хиляда рандом неща. This is Joe Lane speaking to Dr. Thomas Jackson, surgeon and lead physician for the Hope Project. First question. How do you do it? 14-hour days, 6 days a week? You get used to the hours. And a medically unsafe quantity of coffee. That may be true, but you see so much suffering. How do you handle it? Someone has to. How noble, Mr. Superman. It's Dr. Superman, thank you. Dr. Superman. But please, just call me Thomas. Why? Добре, значи нищо не трябва да направим с това разговор. Ами дай се махам от тук. Дай пък на шалтърчето. Some shiny trinkets, babbles of power and promise so easily purchase your pathetic imagination. Па такъв то глас направо тук трябва да извада се търа. Such privilege to your whispers from God. Остан тога. Знава дуга, бе. Какви си тия мазета с мозъци, бе? А, някакво чудовище изяжда някакво. Ще трябва да бягам ли, мамо? Спайка на хилядолетието? Пусна, бе! Изяждаме някакъв мозък, бе! Не, бе, не да става. Добре, добре, добре. Какъв е тоя фейс, бе? Изроди! Брат, докато се осъфериме, какво става? И тук изведнъж рандом аудиорекордър някакъв. И кой ми кличи зад мене, бе? Не мога да го слушам това, брат. То зад мен дори няма врата вече. Но има ключ. Стар ключ при това. Тук какво пише? 10 август 94. А, и тук всички са изпляскали тотално, деца направили тая игра. Всичко наред ли е? Тая игра е рандом неща дженерейтър. Просто пускат някакъв генератор на думи, той генерира някакви думи и те ги плясват в стая. Забелязахте ли, че има 3000 детайла в стаята? 2000 неща се случват, даже нещо тече на земята. Обаче извън, тук в този коридор е някакъв най-скучния коридор в историята на коридорите. И тук изведнъж отиваме в направо някакво, няма такова място. Ритуалско ми е. Какво е това? I have no idea what this artifact is.
Е, много ясно, брат. Но го взимам. Сил в Нур. През едно. Шо стана, бре, Танасе? And so it came to pass that Nur did lay his beating heart within a vessel. The seal of Nur, forged so those few marked the passes did Nur between the glass of living and dead, to call back those that have since gone, to walk through the veil between waking worlds, and to cast back those that do not belong. Доста депел печат сме си взели ние. Щом това е тоя сил. Да го целуна ли то? А тук е някакво... А, добре, точно ще кажа, че е някакво... Не, тук гледаме е някакво лагово. Изнъж тук се обръщаме и е някакво топ. Оу, ние имаме някакви enemies. Колко време го държиме тоя ходещ мозък? Всеки случай тук е Кенефа, брат, значи това е нашето място. Какво правим тук? Миеме си ръцете. О, вау! О, вау! Друго си е... А що се вижда само жезъл? Щото съм вампир, който... Моля да си прибереш жезъла. Извънземни ли идват, бе? Кво става? Имам телефон. It's completely dead. Това ли пищи, бе? Такъв то лаптоп, който пищи, бе? ...report that suddenly all calls and messages coming from the children inside stopped at the same time. The police have not been able to locate any brain marks or signs of collision along the road. И ние са с жезъла. Трябва да ги върнем. Оу, шит. Какъв е тоя, бе, бат? Защо некъв... Маля се спръхна като краставица. Защо некви мъже се бесят зад мене и ми говорят? Демонични предни. Follow her path. The doorway will be open to you. Return it to me, and I shall return her to you. Jill, I don't know what's happening. This is insane. But it doesn't matter. I'm coming. Къде отиваш, бе, бате? Къде отиваш, ако No Thanks Army не е тука? Ей, гръмна бойлера. Много тенкс армия, тук не ме дотиши до туалетната, къде не са ни кружките? Добре. Get the key from the table in the living room. Чай само да видим тук нещо. Тук по-рано всичко светеше, добре, нищо не трябва малко тук. Всеки случай, това фенер е рай. Разбирате, това е любимия фенер. Що не ме пуска тук, бе? А тук да дропна ли някаква бомбичка? Не, айде, ще пропусна. Не ме е нападало още. Къде е ключа? Ето го, е. А, той е за колата. Да си пуснем ли стрима на No Thanks тук? Е. Директно се мятаме някъде. Ехе-хе. Какво ме направихте, бе? Чакайте, бе. Секунда. Но това не можем да дадем пауза, явно. Добре, секунда, печаги, секунда. Че не мога да спреме тук. А нещо ми говори демонично, докато си карам ли? Това е тази атомна бомба, дето гръмва така кротко. Тук 3 FPS. Сблъсъци. Явно не се получи много добре шофирането. Жив ли съм, мамо? Ехе.
Какви са тия капки на два кадъра? Ние сме катастрофирали като краставици. Добре. Така. Добре, изплющахме се тук като краставица. Мале, ние направо сме направили на мармалата, мантинел. Добре, че ние не сме мармалада. Фенера тук ли е? Фенера шоме тук, брат, ще намерим всичко. Така, какво ни предлага Explore the Surroundings? Ама аз точно това съм планирал, чичо митко. Тук се мушкаме. И да видим. Сега, какво ще се окаже? Всъщност аз мислих, че при нас е проблема само. Но май ни нападат някакви... Някакво чудовище на всяка... А, имаме някаква карта. Охо, и така можем да гледаме. Ние къде се намираме? Family House, Barracks, Crystal Containment, Playground, да. Тука. А някой забеляза ли как някой ми шепне в ухото? Е, за тия шепнените си нося помпа. Е, това? Ооо. Някакво създание, значи това явно е едно от... Какво е това, брат? Това ли е от това? За какво ще го използваме това? Добре, значи ние благодарение на... печата на Нур... Остави, майко! Само няма да ми квичите, ей. Looks like he got trapped in that webbing. I'd better stay away from it. Тоест не мога да стъпвам в мозъка. Добре, ще има скокен зи. Що не мога да стъпваме в мозъка, който има очи? Ще се разхождам по бойлера. Абе, от тук ли се чуваха тия красъци, бе? Не ги чувам... Не, че... Какво става? Не можем ли да се качим на това? Не мисля, че можем. Какво става? Аз подскачам тук като някаква антилопа, бе. Я се стегна. Това да го бутнем, бе. Че се ще забивам първо тук? Не може да се доближим до мозъка. Едно рамо. Или по-скоро нещо... Вземем. Добре. Добре. Easy game. Добре, бе, защо насякъде са се разляли някакви мозъци? Тук ми изглежда... Тук ми изглежда някакво сейф, някаква лабораторийка. Какви сте кристали? Някой плаче обаче. I have no idea what they use it for. Да, и аз нямам, брат. Тук имаме някакви интересни уреди, тук имаме малко мозък. Това какво е? Не мога да го пипна. Някакви кървища по земята. Това тук ми изглежда като някакви крака. Не, не са крака. Добре, бе, добре, добре. Strange alien webbings is fastened to come mozzit. Just follow my lead. First, grab an empty beaker and place it on the hob. Fine. Не е ли някаква стъкленица това? Добре. Тук ли го са? Good. Now put some sulfur powder inside. Sulfur powder.
Може би това с някакъв чук. О, това какво е? Billionaire Jacob Erldred promises new future for renewable energy with Project Mirror Forge. Isn't he the guy who invented some banking app? Добре. Good. Now put 5 carbon rods inside. Добре. Но тежат тия. Okay, you'll need to place a copper wire now. Copper wire. Това изведнъж ми е много амнезия. Next, pour the hydrobromic acid into the beaker. Каква е тази киселина? Това ли е киселина? Аз знам, защото през цялото време искам това да взема. Вие видяхте ли някъде да има някаква киселина? Да, вече я видях и аз. Какво става? Нещо гличва. Хидробромик. Никога не съм бил добър по химия. Учи химия на английски. Well done, now we'll need to turn on the engine and bring the power to the hob. Добре, трябва ни туба. Къде е тубата? Абе, какво става? Време на време стават някакви бъгове. Но все пак нека да не забравим, въпреки че изглежда за инди игра доста впечатляващо, все пак е инди игра. Чехте само да видя. Това преди малко не беше отворено, нали? Някакви мръсотии ми си играят. И кой ми плаче за тази стена? Да, на някакви места играта става глич. Това не можем ли да го натиснем? Може ли? Това сега ще се разтопи, а? Liquid we've extracted from the webbings into the beaker. Дойде ли време за моето нещо? Ето защо съм искал тук през цялото време да дойда, защото това е извънземната течност, брат. Това в България му казваме просто ракия, не разбирам защо трябва толкова сложно да звучи. On the red... Вземаме го това и го изливаме тук. No thanks, химик. Извънземна течност, вика. Сипе му една рекия и не се занимай с глупостта. А то кристал не моля да взема. И това са... Не трябва ли да се отвори от само себе си? Или някакво шалтърче. Бате, много ми притеснява то, дето реве там. What the hell happened to this town? It's like no one is here. Everyone, get out of the van now! Head for the warehouse! They're coming! Hurry! Warehouse? Значи не там трябва да имаме и ние, а? Тук мога ли да влезна? И с тия ангелски статуи. Чест вае. Тие пък изверги ми напомнят поради някаква причина на края Fear. Давай нагоре, брат, преди да е дошъл оне. Не, махай го този жезъл, ми вади фенера. Добре. Какъв е то огромен митак там, бе?
че размера има от значение. Да, определено нещата изглеждат, сякаш всичко се превръща в мозък, брат. Мозъка с очи е навсякъде. Направо се е поляло всичко с мозък. Абе, много съм доволен, че попаднахме тая, на тая игра. В смисъл аз... Всъщност, за тези от вас, които гледат това нещо в YouTube, просто избрахме няколко игри. Шит. Какво става, какво става? Какво беше това? Чакайте, че ще изтръпнах. Да, и всички гласуваха за тази игра. These military crates are all over the place. Каква е тази двойка? What happened here? Military crates, аз ще разберем. Some of the people have already entered the facility, but my team is still here. Едва са тия войни. Тоест и някакви военни са минали от тук. Има някакви седмици, двойки. Някакъв сейф сигурно ще трябва да отключим. Never forget. А, какво? Code? Don't forget the code. Dinner first. О, добре. Тук ни казва каква е последователността. Добре, чайте да намерим всички числа. Diner storage. Контропове. Ето го сейфа. Кой шепне, бе, мамо? Брат, това стичането беше добро, трябва да призная. Как да пусне? Мали ние сме на... Така. Това е бъгнало, ще ми дава за киселината. Така, never forget, dinner first, или по-скоро diner first, box then follows, woman then man, must not lose it. Добре, кутията е втората, третото е някаква жена и после е някакъв мъж. Къде имаме мъж и жена? Остава тук, бе. Много пъшкане, бе. Какво се е случило тук, бе? Scientist kicker. Не се е ясно. This is Jules. Това е на жена ни... Митаче! Някой стреля. Добре, това не мога да го такова. Аз... А това какво е, бате, направо не стръхвам. Добре, чакайте сега. Тук, аха. То сейф. Също пише жената, после мъжа. А там? Може би мога да излезна и отида отстрани от къща. Защото малко ме притесняват тук нещата как стоят. Нали няма да ме нападат някакви вихрушки от мозъци? Feet are talons, hands are unclean, face like a savage lion. Остава тука.
Oh shit. А, това какво е, някакъв телефон? Сейвна ни и стана някакъв къци. We cannot proceed to the facility. Monsters, cultists, they're everywhere. We've lost the two of the prisoners. That strange anomaly roaming the streets. The news reporter and the cameraman are still with us. Просто тук всички са се борили срещу това, което се е случило, просто ние идваме по-късно сега. Мъквай глас. Сега тук в... Не! Защо някой ми ръмжи от Кенефа? Защо има глава? Файн! Оу, шейт! Оу, шейт! Попише файн! Find me at the end. Добре. Аз си тръгвам от тук, брадърс. Може би трябва да... Какво е това? Какви си тия пипала в Кенефа, бе? Удрят ме. Добре. Тук имаме ли нещо да вземем? Брат! Всичко е много притеснително. Брат, плиз! И аз мога да бъда до себе. Ма майко. Та статуя нали няма да идва с мен на всякъде? Уу, леле ти, Елена ли е тука, бе? Някаква метална маска. Ще я взимам ли? Find the truth that was. Уоу. Абе брат, това става в тази игра, бе? Тия са изпляскали тотално. Некой се тръгна там, въпреки че спайкна. Обаче път тук стана някакво много приятно. Господин извънземна прадня с пипала. Как сте? О, нула имаме тук. First woman. Първо е женския Кенеф, после е мъжкия. Значи имаме... Третото число е нула. И четвъртото какво е? Май няма да имам възможност да разберем. Брат, по-малки глави нямаше ли, бе? Абе, вие осъзнавате ли? Къде? Кво е това? Кво стана тук? Вие осъзнавате ли къде попаднахме пак? Абе, бати, много обичам тия инди игрички. 12 people. 12 more fucking people. We flip the switch, and people die. I don't even give a shit about the science anymore. This is madness. Jacob is already talking about a third activation. I can't let that happen. I'll need to get the doctor on my side for this. He can still get through to Jacob. And maybe... Maybe we can stop this. Това е това? Някаква факличка. Тук вратите са доста големи, трябва да призная. Това изглежда доста яко.
Познавам друго. Откриваме пак някакъв... Each of these statues has one of the numerals on them. Maybe they mean something. Със сигурност. Как да разберем това? Моля го сега, например, тук. Ето го листа, бе. Той ще ни обясни. Морал, мога да сте. Нищо интересно няма тук, със съжаление. Имаме някакви... Тук има някакво като... Добре, дай да разгледаме с какво разполагаме тук. Това изглежда сякаш... Трябва да сглобиме нещо. Как ще стане това, бе? Мога ли само никой да не квичи? Някаква ръка... Това не ви ли причина някаква ръка? Тук има някакво човече... Пусто! Бурам живе, брат. А това такова, дето виждаме някакво, а не виждаме никво. Добре, нямам представа. Някакъв... Но, това продължава, но там ми пише 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И тогава, това е под 1, това е под 2, това е под 3. Добре, обаче, ако вземем едно такова, можем ли... Всъщност на тия, можем ли нещо да правим? Или трябва да наредим в някаква последователност? Дай да видим, всъщност. Верно, че мога да ги ротейтвам, мерси. А това е две! О, вау, добре. А, значи две е... Е то знак. Така. Това е пет. Пет е... Къде беше това? У, като учо. Ей така. Тук имаме 6. 6 е ромбчето. Стой така. А, много яко е. Това е малко, тук малко брайтнес е в повече. А, това е единичка. Единичката е тая ръчичка. Ако това е изобщо ръчичка, да е. Така го, аз така го реших. Цирк. Тук имаме... Тройчица ли е това? Да. Тройчицата е с някаква... Дето е някаква пълна водници. Не знам, защо всеки път клякам. И какво остана? Това да го сваме там. Минаваме през някакви реалности.
кефе ме като засилиш как има все едно някакъв вятър. Това са извънземните, които си лафат. The strange figurines, destroy them, so I can plunge into your reality. Who are you? What the fuck do you want? Destroy the statues to empower the chains of the Seal Nur. Тия мръсни статуи. Сега са били проблематични, така ли? Ама ще ги пляскаме, бе, няма проблем, бе. That voice. Where am I? What was that? Не знам. Но трябва да видим тук число. Ето го. Добре, в мъжкия кенев. Тройчица. Така. The last digit. I should try the code on the safe in the diner's office. Да, само какво беше тук? Maybe I'll find some info on where they took Jill. 0 и 3. Да. Само не знам как в сейфа ще има информация къде са завели Джил, но... 2... 7... 0, 3. Така ли се пада? Is this what that voice was talking about? Doesn't look like much. No idea what'll actually happen if I break it. Вадим жезъл или го взимаме? Какво правим? Апгрейд на жезъл. Добре, нещо друго тук да вземем. Точно толкова са го чуваме вече. Някакъв кон. What was that? It was coming from that small house just after the playground. Тук можем ли да минем? Чакай. Ти могат ли да влизат в къщи? И тук пода е доста съмнителен, не мислите ли? Силно се надявам тия да не могат да влезнат. Добре, добре, спокойно. Да видим горе какво става. По-скоро фенера вадим. Всичко наред ли? Колко е часа? Бат, всичко реве около мене, ще се разрева и аз. О. А това не е ли жена ни? Почти ли от жена ни? Mirror Forge, huh? Някой идва ли, мамо? Какъв е този звук? Deliver test subject. Знаете ли, може би уния? Може би уния вече са вътре. Абе, какви 3500? Това синичко, където светиш там горе. Трябва да се качиме там горе, нали?
bring power to the keypad, follow the cable. Може да се качим или трябва да излезем отвън? Тегависториум. Натам ли бе, брат? Натам ли бе, брат? Тук има ли ревящи мозъци? Добре, това се оказа доста лесно. Може би вършенето няма да е толкова лесно. Ние трябва да продължим. Use keycard next to the... Аз keycard имам ли? Имам scientist keycard. Добре. Да се върнем там, а? Не ми е интересно, защо ни дават къде? Също ли? Скоро ми се че нещо много вземем от земята. Тук не е нищо? Но кое ми паче? Добро утро. И някакво штрак-штрак. Е, майко! What happened here? Всичко е в мозъци и сополи. Има пенкюрче. Ние как сме с 55 кръв? Чай да дърна. Думни едно пенкюрч. А, това ми е познато. Тук беше демото, бе, бате. Това беше демото, помните ли го? О, мага, това ми е познато. Да. О, мага. Тук нещо... Да, нещо трябва ще фърлим. Оп, чакай, не толкова зле. Не, няма да се пипаме с мозъци, чакай. Брат. Така. Опс. Сори, брадър. Тук не е нашето нещо. Нямаме keycard. Ние взимахме keycard от там. Тук. Имаме ключа за офис. О, и после там някъде се качахме. Добре. Добре, тук не мога ли да влезнем? Защо тук няма кракава? Добре, къде има офис? Тука? Муквайте! Абе, какъв шипмент репорт? Е, не може просто да... Трябва ни да нещо, а така. Чак, взимай така и как. Не се прави, утко. Штракензи. Това не стига до там. Добре. Така, тук правихме някакво качване. Да, нещо точно такова. Че цяло да е тук? Мамо! Мамо, не искам да влизам тук. Какво е това?
The Mirrors Never... И така че всичко наред ли е бар? Добре. Още не знаем кода. Сертификати някакви. Така. Може да не толкова. Ето е жена ни, бе. Уши, това си го спомням. Това за тук не трябваше някакъв код. Тук отваря ли се може? Отворихме. А! Добре, това е било. Какво стана, брат? Мали ще ги да падна от коня. Това е за жълтата прадня, нали? Да. Окей. Фенера. Ой, тук си спомням. Е пълно с пърдежи навсякъде. Ууу, ето го това место. It uses our darkest thoughts against us. Reads our minds and warps our reality and perception. It delights in our fear and suffering, breaking us until we have lost all sanity. Брат! Защо? Така това шепне не беше толкова напрягащо. Защо с това шепне не трябва да вада сатъри? The Mirror Forge, we were wrong. It isn't a door, it's a hammer. Това е чук. Multiverse into one, Баба ти Елена, it starts with dimensional cracks, rift on the walls. А, това е било! Това място! Where have I heard that name? Това там място, където сме го видяли, е било точно такъв крак в реалностите. What is happening to me? Изпляскваш, маляче. Нещо се отвори. Oh shit. То защо така, така е станало с неприятно с главата ти, приятелю? Това looks like some sort of energy storage. Това също имам някакъв спомен. Invisible monster, listen and survive. Rely on your hearing, not your гащи. Ще се върнем. Брат, дай си шалтера. Мобилен телефон. Остана тук, бе.
едно. А! Можем да въведем копче. Ама... Добре, сега имаме ток. Какво пишеш тук? The door code is... 37. Защо очаквах да е с повече числа? Очаквах да е с 4 числа. И търси 4 цифри. А тук има едно. Ма не, 4 цифри трябва да са. Може 371. 5. 5-1. 35 ли беше това? 37-1-5. Listen to... Мале, аз си го спомням това, брат. Тук трябваше да съберем тия работи и да ги слоем тук някъде. И тук имаше един, където грухтеше. Now for the battery. Това е... Това беше невидимия грухтериум. Виждате ли го? Невидимия грухтериум, брадърс. Накъде отиде, бе? Гони ли, бе? Не, върна се. Ще да намерим третия бушон. Тук е изхода явно. Ето го. Имаме някакви хапове. Изчезвай! Че, извай ми та, че! Сега ние трябва да изчезнем. Мой, това е! Добре. Добре. Май тук свършваше демото. Да, това си го спомням също. Ама дали тук свършваше делото, не си спомня. Нямам фенер. DMS фенер, бе. Our old apartment. Доктор Джексон. Тук изнъж някакво супер чил пиано направо. Падаме за... Тук из... Не ми вика хей. Тук изведнъж е някакво пити... О, дай това. Това си го спомням. Или така си мисля. Мечо. Hey, honey, I want to go check out the house today. Looks like the whole ordeal with the roof is finally over. Just one more reason for us to celebrate. I just wanted to let you know that I left to drop some things off at Abby's real quick. Wait for me to get back home, okay? I have more amazing news I want to talk to you about. Добре. Нямаме за паучица.
Мен трябва ключ. Тук си помня, че е някакъв случайен принцип. Няма кей. Всъщност тук имаше някъде кей, нали? I think I put the candles in the wardrobe. Къде са свещите? Имаме запалка. Слава. Тиган. Where did I leave the flower box? Fun. Айде, разпиляхме руж. Another text message. Better check it out. Hey, baby. Hey, baby, there's just too much traffic downtown. How about you meet me at Dave's Shitty Dive? You know how much Dave I love his open mic karaoke. Waiting for you there. Love you. She seems so excited. Oh, huh? Wonder what she's got up her sleeve. Или не. В кръчмата. Няма ли да... Тук нищо да пипаме, директно в стра. All right, hon. Drag me all the way out to be serenaded by Fat Tony's creative rendition of Hotel California. Must be something special. You're gonna ask him for an encore in a second here, trust me. Hey, Tommy. Look. What? I'm gonna be a father. Тя е бремен? Нищо не виждаме тук. We're gonna have a baby. But how? You're scarring. I'm just as surprised as you. The doctors are stumped. It's not totally a miracle, but I'm pretty close. Holy fucking shit, babe. All right. Dave is busting out the expensive shit. Какво заедно? Everyone in the house is getting shots. Добре. All right, doc. Good thing you're not on call. Let's do another one, then hit the road. I gotta interview a kid in the morning that's making solar panels for halfway houses. Oh, Jesus. I need at least another one after hearing that. I swear to God, sometimes these people are just made up. I mean, I literally met you when you were wrist deep in an orphan's spine, giving him a chance to walk again. Yeah, but that's just work. Come on, don't do your self-deprecating crap now. You're the best man I've ever met. No meal. Thanks. Just wish I always felt that way. But I do when I'm with you. Добре, но ние в крайна сметка нали сме разделени с нея, т.е. някакво съмнително. What? Отключвам. Oh, Thomas, what the fuck? Pull over! Watch out! Oh, shit. Jill? Jill! No. No. No! Wake up! О, вау.
Това също ми е познато. I'll need a screwdriver to open it. Уау, тук се затворихме. Адското. Добре. Трябва ни отверка. Тук само това ли може? Тие не могат. Какво пише? You will never escape your mind. Споко. Да, той изглежда сякаш всичко се случва тук в мозъка ни. Това ми заприлича на отверка. Your hope is meaningless, you will never have her. Какво правиш тука? Какво е това сърце тука, мамо? И някакви мравки. Какво? Ян, гледай ти. А, всъщност, за какво ни трябва? Брат, отверките. Кой е това отчове? Някой квичи. Pain is within me, аз чак сега почита. But the truth of the eye is what fears me. Which is... Stop. I can't come back. You know, I was in a coma for a month. With a broken femur, a broken ankle, a severe concussion. And all of that would have been fine. But I lost my baby. My miracle child, my once in a lifetime shot at being a mother. And I'm still hurting from that. You can't just keep drowning in guilt and bruise. So don't call me if you can't call sober. Can I stress Kachim? Няколко ли трябва? Ще не виждаме, да. Стълбички се строим обаче и това е страхотно. Това ми е все още някакво познато и затова продължаваме, защото не сме свършили демото. Какви сте дзъркили такова? Брат. О, вау, и това си го спомня. It's locked. Тук трябваше нещо да го запалим, да. Aliens... Alien Streams Lessen the Hunger of the Mirror Search. Да, па! I should look around for the lever. А, какъв беше тоя ключ? Имаме ли сме нещо за ключа?
How convenient. Чакай малко да разнесем. Какво става тук? Това беше отражение. Не, не беше отражение, баба ти Елена е тук. Абе, я ги усили малко ти от венери, че ще падна от коня. Брат ми, къде ти е? Не знам, но тук има някакъв екзит. Моля ли си хора? Това е някакво лице, бе. Шит, къв този телефон инвестигейт е Mysterious Reality. Ало! Дядо Иван ли е? Моли си ходим вече. Какво става тук, бе? О! Това е някакъв апгрейд ли беше? Какво беше? Тук да си сметнем нещо. Чега? Какво зададе ме? Дъктейп. They are losing hope. But the second activation broke their resolve. No one has had the metal to say anything to my face. But I can hear them whispering. See the cowardice in their furtive glances. Weak-minded fools. May not see that we are on the precipice of greatness. I activated the forge. It was beautiful. Golden vistas. Fathomless desire. Power without measure. You're so close to breaking through. I will not be denied. What the? Добре. Има ли си ходим вече? Тук са различно ли ще, бе? Се е зле, брат. Поне тук никой не ни гледа. Имаше някаква свиня. Нямаме кейкарт. Кейкарт от някъде. Тук какво имам? Кейкарт? Чакай да пием. Кадичка. Буквей! Ма, тук сме в някаква морга. My locker code 9173. Добре. Къде имаме локър?
да го направим по-светло. Тук локърче. Тук го е. 9173 ли беше? Брат, откриваме кейкарт. Добре. Барат! Бъди фенера. Тук се мушкаме. Тук слагаме кейкарда, който беше наобратно. Не. Може би тук свършваше демото? Притеснително е, притеснително е. Аз не мога да цъкам нищо между. I'm surprised you got out of there alive looking at your injuries. And to think, he got out of it with just a broken hand. What? Ма ние сме тук на някакво подобно местенце. О, не, мисля, и това... Май, това го имаше в демото. Не знам. И така ли иначе този епизод стана дългичък, така че има ли го или го няма това нещо в демото, без значение, тук ще стоим край на първи епизод на Mirror Forge Machine. Надявам се, че ви е изкефила игричката, тъй като скоро продължаваме с втори епизод. Ако ви е изкефила, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесва, и ще видим скоро във втори епизод на Mirror Forge. Чао-чао от мен и всичко най-най-машини.